Така, значи този клип не знам дали ще ви бяга сега много. Тия от вас, които идвате на стримата, знаете, че играе за отскоро. И току-що пихмам с хард и имаше Demon Run, в който имаше Trapdoor. И влезнах в него. И не знам какво е. И сега явно ще трябва да разбера, защото за първи път съм тук. Не знам дали майте ми... любимото ми. Не бе, брат. Имам някакъв много добър, много добър рън. Но като цяло си нямам никаква идея къде съм и какво съм и какво правя, що правя. Но да. Не, добре, брат. Предполагам и тук има някакъв бос файт, затова няма да... няма да си използвам... Това. Любимия ми пич, между другото. Да. Insane. Моля да умери. Дано да ми даде нека си им сърце, защото... Не. Obviously, ще ми даде така глупост. Не се и съмням, тия играта е яко просто. Моля те дай ми синьо сърце или нещо там яко. Но това... Чакай от... Еш червените в момента не ми трябват. Пак ли ти бе, брат? Не ти ли писна? Но да, като сега имам около 60 часа за 4-5 дена на тази игра. И много я фарма в момента, и много я цъкам. Но тук стигам за първи път и си нямам идея какво има и какво няма. Да, тук има бос рум, който просто ще влезнем. Не знам дали изпускам нещо, надявам се да не. Извиняй, нещо... Да, окей. Добре съм гледал TikTok. Добре съм гледал TikTok. Добре, че. Аз ще умра между другото. Да, съм много дът. Да, holy fucking shit, това ще го видите просто във втория канал, така защото просто ще го кача директно. Това беше много рандом, между другото, наистина. Окей, аз съм явно много вързан. Но да, като цяло... Това наистина за първи път съм влизам нали в такава стая и беше... Не бях подготвен. Трябваше по-малко сърца да уейсна на Mom's Heart. Но аз не знаех. Значи племи просто отново да се бие с Крампус. Което между другото беше много рандом, защото знам, че Крампус като убиеш бегър. И тогава нали може да се бие с Крампус в Demon Room. Но просто пих някакво хапче, което хапче просто ме прати при Крампус, без да съм бил бегър. И беше много крейзи. Но да. Като цяло, много странно. Но да, последете ми главния канал, там качвам вече, нали, качих вече един клип на езък там. И скоро само това ще качвам, защото тази игра наистина много заребя. Просто колко ще ме съжалявам, че игра. Но да. Идвайте на стримовете, защото от 1 до 7 юли правим всеки ден стримове, маратони, които играме по няколко часа Айзък. И е много забавно, в смисъл като са някакви такива рунове е интересно и после има клипове от това. Но това просто беше много рандом и реших просто така да пусна да го снимам, да видим какво ще стане. Пусна факт, че умрях като глупак, но няма проблем. И да.
Мерси, че гледахте този рандом клип. Абонирайте се.